Здравейте, хора! Днеска с Поли се подготвяме за раздаването. Днеска, знаете, като 26-ти. И днеска се подготвяме за раздаването. Тук има на долния етаж на Поли са и всички. Аз дадох и аз малко брайноти нейния приятел. Ако му видите, аз не се бойте, аз съм нейния приятел. Аз дадох половината брайноти. И ходихме тук в Escape Tsunami-то. Поле, ела покажи. Тук ходихме и след един час тая машина ще ми се отвори нещо рядко. Може да дойдете и по-рано да видите какво ще ми запани от тук. След един час. Това ще е около 8 часа и 16. 8 часа и 20. Там. Ако искате да дойдете по-рано и ще видите какво ще ми се пани от тук, от машината. Поли, покажи. До сега само 4 човека ще дойдат. Аз, Поли и някакви други абонати на Поли. Заради това да дойдат повече хора. Поли, искаш ли да поканим кои ще са за раздаване? На слушалката на Поли пак не се и чува. Това са за раздаване. Поли да ги покаже. Тук са всичките за раздаване. Аз съм дал 2 чакики, един клуб, дун и лос тралалелито. И тя другите ги е дала. Чакай, лос тралалелито, тя го взима. И аз съм дал други. И Поли, също искам да покажеш едно нещо. Ела на втория етаж. Както виждате, тук имах 2 брейнота, чиклетера, бичиклетера и още един, който е една медуза. И сега на мястото на тея имам тук Поли, ела покажи. На третия етаж. Ето, тук на третия етаж имам най-рядката лавака лепеде лепризи от лавака. И другата лавака. И добре. И Поли, искам да вземеш още един от базата си. Ела. На втория етаж. Този джоб, който дойде в 8:20, на него го даваме път. Репетивача, който дойде в 8:20, Поли ще го даде него път. И това е видеото. Това беше кратко видео, за да предам. Да кажем за този джоб Саул. И това беше. Добре.